Здравейте хора, аз съм Шахмат и днес продължаваме с поредицата на тая игра. И влизам в играта и гледам 4000. Става колкото за един ден. Всеки ден по 1000 ще стане. О, много пари, така да. Това е една чалга, нали? Пари. Искам само да видя нещо. Коя песен да пусна? Още си пусна някоя моя. Защото аз не обичам чалги изобщо. Глас. Някоя. Аре бе, братле. То няма песни. Ай, тая искам. Готово. И сега трябва да я има на... И сега се връща. И ето ни отново. Пам-пам-пам-парум. Не сичи. Кажи ми... моята песен пак е няма. Чалга. Имам ли пари за евро? Давай 10 евро, 15 хика. На. Мало много пари се събира тук. Гледайте. Вече и 100. Вече даже и 200. 300. Вау, кога? 6000? Аре, човек, няма ли? Още малко пари трябва, 10 000, аз помня. Така. Пари. Пари. О, мале, вече 6000 почти. Вау! Дай вече 6000. Вече 200. Вече 300. Българска какво? Народна банка. Или Народна банка. What? Валя.
Честно казвам, мога да стои по 11 пари на секунда. 8 май или 11, не знам колко са. 6. Да, 6. Да. 7000. В седмицата е като гълъб, само че обърнато. Добре. Добре. Много бързо се взимат парите тук. Гледайте. Его вече направо направихме 8000. Много пари. Чалгата свърши, нали? Колко е по-хубаво без чалга. Но тя пак почва. Не, пуснем някакво. Да. Да, поне е по-хубаво. Няма хубава чалга да има. Чуват се мангалите как говорят. Мангалите. Олекна ми като гледам колко съм богат. О, пари. Пари. Много пари. Пари. О, пари. Пари. Мале. Просто виждаме, че от лотарията ми се е паднало 9717 лева. И сега ще купим едно белече да изтъркаме и дали ще се падне нещо хубаво, колко парички спечелихме. От лотарията имахме 10 000, аз сега купим петака. И да, това ми беше целта, да купа 5 лева. Само искам да видя по колко дава. Добре, по 5, по 10, не знам по колко. И тогава, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, пуснете един лайк и бай-бай.